Ето, дами и господа, аз съм Марк Дануп и с мен е BombBG. Здравейте, хора. И ще играем Skywars. Добре. Смотани работи. Окей. Когато си пуснеш OBS много лагва. Да. То винаги е така. Не е само при тебе. Окей. Работите не са особено добри, затова си ги слагам. Дори не забравих какво ще да кажа. Айрана, глупости айрана, дъмато. Значи тея чудеси ги взимаме на голденките. Виж, споко, от тебе съм. Шманга. Шманга. Цивки. Това как ще се пребия съм. Вик, тук ми лък, че направо все едно не го виждам. Все едно е невидим. 11. What? Брадвата е Чуй. Sharpness 4. О, им супер яка брадва. Не, моята майка беше шапнеща. Нямам лък. Дано в тези два честа да има поне един. Само ме бутнаха. Protection 3. Умря ли? Да, оня... Spectate, please. Protection 1. Обаче лък няма. Нали? Да. Not have. Яко е по-силно. Не, имам енчантната брадва с 11 атак. Има енчант на меч в другия голям чест. Да бе, знам. Обаче брадвата е по-силна. Sharpness 2 е... А брадвата е Sharpness 4. Добре. Я тука лъкчета, мъкчета. Някакви... Шарп. Това ще ме бомби, нали? Аз имам супер много стрели, обаче нямам лък. Аз имах. Дап, нямам. Дъма ли видях? Дъма бутушки. Да. Той идва ли? Не. Чакай. О, то същия ме уби. Същия. О, здравей! Как си? О, само не ме убивай. Защото феновете искат да гледат победи. О, само ако можеше... Как ме уби? Аз ще се затворя за малко образ. Я само да видя едно нещо. Абе, то League of Legends няма ли най-накрая да зареди? League of Legends ли ще играеш? Еми, може би утре, ако зареди де. Аз те чакам. Да, нещо много лагва този OBS. Аз ще си го затворя. Поне днеска много лагва. То от... ако не... Лак от OBS-а, дами и господа. Аз ще го затворя. Питаш ли ме? Излезе. О, браво, но си добър. Ама човек натискам close, нали? То не иска да излезе, да... Трябва да го изчакаш малко. Само... Къде си? Къде? Бе, той човек така си стои с едно цяла вече. Идваш ли? Аз... Скочо... What? Да, пак си след мене. 3 души сме. What? И 2 тим. Това не е честно. 4 души. Сансуанс. Congratulations! 5 души отново. Ако не дойде някой. 5 души сме. Again! Окей, смотани работи навсякъде.
Навсякъде. Всъщност не са чак толкова зле за мапа. Мапа е по-смолтън. Добре, тук. Хоп, хоп. Йоп. Тук. Аз съм супер някакъв слабичък. Аз все едно не съм. Никакви слаби работи. Поне един лък да имах. Аз имам. Даже два. О, thank you. Аз идвам при тебе. Няма да се биеме. Да. Не съм се бъгнал. Здрасти. Дай. Аре, дойдох, дай ми лъка. Имаш ли ендър перли? Не. И си пропуснал дъма с лорда. Браво на тебе. Аз да не мисля, че съм толкова тъп. Ето, гледай. Да бе, добре да, вярвам ти, аре. Някакви бутушки. Аз нямам. Някакви бутушки. Не бутушки, ами панталонки. При мене панталонки имаше много. Между другото. Кой е остро? Той е до тебе. Насам. Окей, аз ти взех водицата. Макар че имам лък. Който от мене пак. Ей, какво да се прави? О, дали ще го оцеля? Nope. Аз съм след тебе. Име, ей. Какво? Не, това е... Моето е другото, няма значение. Тук да видим нови работи. Така, чао! Ей, да ми пазиш нещо. Искаш панталони, нали? Ето. Чакай си само. О, взех си една. Някакъв ни трепе отзаде. Бързо. Умри. Окей, уби го. Не, айтемите му паднаха. Взели поне 2 ендър перли. Няма. Напротив, те изпаднаха. И, о, да, 8. 8 ендър перли, дай 4. Айде. Чакай малко дъма да станеме. Аз имам 2 дъма меча. И аз имам дъмомеч. Обаче... Ама аз имам 2. Са. Гледай ме, я ме гледай. Да, и аз да се възстановя малко. Аз съм пич. Имам още един лък. И използвам. Не бе, не се телепортвай. Да ги цепим. Стигаме цеп. Станали сме само двамата. О! Как ме уби? Как ме уби? На колко остана поне? 4 сърчица. Как 4? Ето. Аз бях по-силен от тебе, но... Еми аз започнах първи да те бия, виж, матко. Какво? Ми трябваше да умрем едновременно, според мене. Мисля. Скачай, Стиви! Скачай! Не дей. Не Елай. бе, говоря на Стиви. Скачай! Паднах. Окей, пак сме в едно. О, сега сме на Супер Марио мап. Супер Марио! Сори. Обаче снимам. Плюс това съм с друг приятел. Нямам извънеш този път. Сори. Така. Така се прави. Как никой нахалник не звъни. Еми... няма ти звънна, бе, разбери, бе. Няма ти вдигна, какво няма ти звъна? Той да теб ти звъни. Да, бе, няма... Бе, пукаме звъна. И на тебе не ти пука какво говориш. Точно така, браво. Нещо време на никой не му пука какво казва. Това е съвсем вярно. Само за... Стига ми звънял, бе. Аре, ще ти затварям. Аре, 5000 пъти дори да ти затворя, обаче ще ти затворя. Про в разкази. Това е яко. Яки айтеми навсякъде има по едно парче за тебе и мене. И започнах някаква рап музика, така да. Какво правя с живота си?
Нали? What are you going with my life? With my life, sorry for my bitch. Оп, тук някакви се трепат. Ти ли трепеш или Не, теб? бе, просто аз нещо се бъгна. И след малко ще умреш като... Те чувам. Абе, не ме би, бе! А, това не си бил ти! Еми точно. Как ти ме да? Ние сме четирима. Четирима. Що? OBS-ва, нали, натискам си кръщето. И той човек не иска да се затвори. А, трябва да изчакаш малко. Поне... Малко. Окей, яке айтеми навсякъде. Просто Sharpness 1, Sharpness 3 е моя меч. Много е добър, много е добър. Окей, спирам с това, което правя. Добре, това е Protection 3, това е Protection 2. Това кое е? Protection 1. Изчезвай. Окей. Човек, и още ми стои. Чакам вече от поне 10 минути. Спектейтваш ли ме? Да. Сега нека видим какво има в горния. Оп, то за малко. Ще да ме учи. Но аз не съм чак толкова зле. Ти си много зле. Сега го килнах. Пусни му лава, бе. Това няма да е хитро. Тоест ще е хитро, обаче няма... О, как си, момчето ми? Сега те убих. Сега те убих, защото аз съм с ейпълки. Да, ейпълки, точно така се казва. Но по средата на пътя. Дали ще го килна? Няма да го килне. Той е лък, ще те опие. Да, бе, да. Да, бе, да. О, Ти победи. Да, знам. Защото OBS не иска да се затвори, бе, човек. Така го знам. Мани го. Много ми бъде. Окей, колко е? Я да видим то досадника какво ми пише. Ехо. Ехо няма в гората. Само в чата. Аре, идвай. Искаш ли да играеме? Вече игра, сори. Аре, идвай. Момент само. Аз тук на първо. 12 минут. Мисля това да е за този клип. Аз бях Мардануп, с мене беше Бомбеге. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате още, цъкнете едно лайкче. Може да се сабскрайбнете.